Престижната корейска марка трактори EOS вече е на българския пазар, представена от фирма Satnet Карлово. Фирмата е част от световния гигант LG, като тракторите EOS се продават на различни пазари с имената EOS, New Holland, Claas, McCormick и Landini. Satnet е ексклузивен представител на трактори EOS за България и Румъния от средата на тази година. С влизането си на българския пазар, фермерите ще могат да се здобият с нови и високотехнологични трактори на цени конкурентни даже на руските трактори. Една от най-атрактивните серии трактори EOS е новата R-серия. Тракторите от тази серия са ценово икономични и представляват компактни трактори с голяма мощност и функции да извършват разнообразни селскостопански задачи с лекота. Конкретно модела, който представяме, е с мощност 60 конски сили и задвижване 4x4. Компактният му дизайн е отлично пригоден за работа в овощни градини, лозя, градинарството, комунални услуги, хоби фарминг, както и в малки и средни земеделски стопанства. Модела се предлага без кабина, произвежда се с фабричен челен товарач, който е отличен за работа в животновъдни ферми. Мощният двигател и компактният дизайн позволяват на трактора да извършва тежки товарни работи и в същото време да минава през достатъчно малки пространства във фермите. Модерният дизайн пък предразполага към много по-добра видимост от страна на оператора. Освен предните фарове, са добавени два задни за по-добър контрол през нощната работа. Дизайна на трактора е не само съобразен със съвременните тенденции, но също така е иновативен и практичен. Дължината на трактора е 3,40 метра, а ширината е 1,40 метра. Височината му до върха на ролбара, който има опция да се сгъва, е 2,40 метра, а масата му е 1700 кг. Фабрично трактора се предлага с 4 броя тежести с опция да се добавят още при нужда. Двигателя при този трактор е с лесен достъп, като предния капак се отваря изключително лесно с едно докосване. Агрегатът е 4-цилиндров, дизелов Mitsubishi. Има обем 2500 кубически сантиметра, а впръскването е с индиректен инжекцион. Охлаждането е водно, а мощността 60 конски сили при 2600 оборота в минута. Изключително ниските нива на шум от под 81 децибела и ниските нива на вибрации позволяват на тракториста да работи комфортно дори при много дълъг работен ден. Двигателят отговаря на най-високите еконорми Tier 4 и е изключително икономичен. Резервоара за гориво при този модел е 40 литра, което гарантира по-дълга работа в полето с едно зареждане. Дизайна на трактора е също така съобразен с комфорта на оператора. Удобната седалка е хидравлична с няколко степени на регулиране. Местоположението на всички лостове и инструменти е подбрано за максимално удобство и практичност. Този трактор е оборудван с скоростна кутия с синхронизирано превключване. Скоростите при основния модел са 16 предни и 16 задни. Като опция трактора може да се поръча и с крипър, при което скоростите напред стават 32. Крипъра се използва за приложения, които изискват изключително бавни скорости. Съединителя в тази серия трактори е многодисков в маслена баня. Реверса на трактора се управлява изключително лесно с малко лостче вляво от волана. Трактора има също така хидростатично кормилно управление, а волана може да се регулира по височина. Дизайнерите на модела са постигнали допълнително по-голям ъгъл на завиване, което от своя страна намалява радиуса на завиване, осигурявайки отлична маневреност, подходяща при работа в тесни пространства и ферми. Важно за този трактор е да се отбележи, че предният мост е водо- и ръжоустойчив. Хидравличната система при този модел е с две независими хидравлични помпи, което гарантира безпроблемното прикачване и работа с по-енергоемък инвентар. Капацитета на помпите е 46,6 литра в минута, като от тях 31 литра са за навесната система, а останалите за хидравличното управление. Навесната система е триточкова с товарен капацитет от 1252 кг. Тя е с хидравлично управление и контрол на позицията от кабината на трактора. Фабрично трактора също така има изведени две двойки хидравлични клапи за различни комерциални приложения и инвентар. Силоотводният вал на трактора е независим с мокър съединител и се характеризира с 3 степени от 540, 750 и 1000 оборота в минута. Управлява се от бутон, разположен ергономично при оператора на трактора. Новата R-серия трактори EOS е налична за огледи в базата на фирма Satnet в град Карлово. Фирмата предлага специални ценови оферти и финансиране за закупуване.